казал Casual Nerding YouTube, мога ли да те питам? Извинявай. Ти жена ли си или си момиче? Просто като чух бате и ми стана отвратително. Много те моля, поне в моя стрим, ако ще влизаш, нали? Все едно, ако ще влизаш, моля те, искам и да говориш Крис, не бате. Много извинявам, просто отвратително и жена така да говори. Нищо лично, нали, не искам да ми се обиждаш по някакъв начин, но отвръщаваме това. Обръщаш внимание на пола. Аз не обръщам внимание. Пак ще го кажа. Човек влезна, някой написа, че си стримърка и че си момиче. Казах, окей, няма значение дали си момче, аз нямам представа кой седи за даден профил. Но просто ако си така, просто ти казах, моля те, не дей да говориш на бате, отвръщаваме, смятам, че имам право. Моя си стрим и да го кажа, аз не съм влязал, нито влизам да гледам, нито се занимавам. Жената, която говори на бате. Не бе, смисъл, вижте, в София малките курви само дрънкат на бате, което ми идва да им шляпна един шамара. В мола, примерно, отиваме в Дамол или в Парадайс и тя седнала до гаджето си. Бате! И оня вика, да, някакъв такъв, като някоя путка, бе. Как ще ти говори на бате малката, бе? Бате, шута, пана за мъж, ще те накарам да се влюбиш в мен, ще спа с баща ти. Стига, бе, човек. Това е отврат. И това, че си позволяваш да претендираш за някой си пол, че и то не е твоя. Моля? Смисъл, не мога и да те разбера какво искаш да визираш или да изкажеш. Какъв пол? Аз нищо не визирам. Просто и прочетах, че си жена. Казах окей, нали, но като каза бате и мене ми стана нещо. Избор. Поне моята съпруга е женствена. Не ми говори, аз нямаше да бъда с нея, батко. Аз нямаше да издържа един ден.